Добър вечер! Снегът малко ще избърза и още тази нощ ще превали в северо-западна България и високите западни полета. Сутринта ще е студено с температури от 0 до 6 градуса, в София около 0. Утрешния ден няма да помни нищо от нощта. На много места ще бъде слънчево, но ще се появят временно и облаци. Остава хладно с температури от 8 до 14 градуса. Атмосферното налягане ще бъде по-ниско от средното за ноември. И ако в равнината ще мине без вятър, то в планината той ще се усеща, като по високите места ще е дори и силен. Възможно е да превали и слаб сняг. Ще е студено по високите части с отрицателни температури. Балканите остават под влияние на ниско атмосферно налягане. Днес облачността на много места беше значителна. Утре валежи се очакват в западните райони, докато над останалата част от полуострова ще има повече слънце. Почти целият континент остава под влияние на обширна област от ниско атмосферно налягане. Ще преобладава облачно време, като в северна, западна, а вече и в средна Европа ще е студено. Сняг ще вали в широка ивица от района на Балтийско море, чак до Урал. Валежната зона от Украйна ще се придвижи на изток. Дъжд ще превали във Франция, части от Испания и Италия. Снежна буря връхлетя градчето Солт Лейк Сити в щата Юта на Съединените американски щати. Ледената стихия преминава с бързи темпове от северо-запад към юго-исток, носейки студен въздух, силен вятър и обилни снеговалежи. Пътищата са трудно проходими. У нас петък след обяд отново ще завали дъжд. Ще вали през нощта срещу събота, когато вятърът ще се усили особено в източна България. През деня валежите ще спрат, но ще остане ветровито. В неделя вятърът ще отслабне, отново е възможно да превали дъжд и температурите ще са по-ниски – от 9 до 14 градуса. Това беше прогнозата за времето. Приятна вечер!